Здравейте! Здравейте, любители на животните! Сега ще ви разкажа 10 от най-щурите и диви животински факти, които вероятно никога досега не сте чували. Готови ли сте? Да започваме! Факт номер 1. Знаете ли, че охлювите могат да спят до 3 години? Имам предвид цели 3 години. Представете си да подремнете и да се събудите, когато всички вече са забравили рождения ви ден. Това си е направо сън за разкрасяване от друго ниво. Добре, ето един странен факт. Пеперудите всъщност вкусват с краката си. Точно така, кацат на цвете и моментална проверка на вкуса. Може да се каже, че пеперудите наистина знаят как да подобрят играта си с храната. А сега чуйте това. Колибритата са единствените птици, които могат да летят назад. Сериозно. Те са като хеликоптерите в света на птиците. Кръжат напред-назад, нагоре-надолу и дори назад. Номер 4. Морските видри всъщност се държат за ръце, когато спят, за да не се отдалечат една от друга. Можете ли да си представите пухкава верига от видри, просто плаващи заедно? Това е дефиницията за приятелски цели. Точно така. Като стана въпрос за най-добри приятели, кравите също имат такива. И чуйте това, те се стресират много, ако бъдат разделени. Следващия път, когато видите крава, просто знайте, че тя има най-добра приятелка някъде на полето. Ето е един факт, спира дъха. Октоподите имат 3 сърца. Едно за изпомпване на кръвта в тялото и 2 само за хрилете. Това се казва да раздаваш любов. Сега, лъвовете в дивата природа обикновено живеят около 10 до 14 години. Това е много ръмжене, лов и, разбира се, дрямка на слънце. Ето една висока приказка. Жирафите имат същия брой шийни прешлени като хората. Да, само 7. Техните просто са много по-дълги. Коалите са основно върховните дремлявци, спят до 20 часа на ден. Събуждат се, хапват малко евкалипт и веднага обратно в леглото. Честно казано, звучи като мечтан живот. И накрая, делфините си имат имена един за друг. Уникални подсвирквания, които действат като лични повиквания. Представете си да извикате приятеля си през морето и той да знае, че сте вие, всеки път. И така, кой от тези животински факти ви изненада най-много? Кажете ми в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още диви чудеса.